Твоя ден продължава. Загиналият при пожара във Варненската психиатрия 57-годишен мъж най-вероятно се опитвал да изгори това, с което е бил вързан. Това обявиха за нова от окръжната прокуратура във Варна. Все още се изяснява защо пациентът е бил вързан и как в него се озовава запалка. До момента от психиатрията в Морската столица не са коментирали случая. Да чуем още какво казаха от прокуратурата. Пострадалият е бил обездвижен и предмет на разследването е установяването на причините, поради които това се е случило. Вещо лице, което ще изготви пожаротехническата експертиза, при оглед на местопроизшествието е установило следи части от запалка. Вероятно, пострадалия се е опитал да предяви това, с което е бил обездвижен, и така се е случил пожара. Темата ще коментираме сега с адвокат Елена Кръстева от Независима експертна мрежа и доцент доктор Владимир Наков, началник на отдел психично здраве, дирекция психично здраве и превенция на зависимостите към Национален център по обществено здраве и анализи. Включваме ги по Вайбър. Здравейте! Здравейте! А сега това далеч не е първия подобен инцидент, за съжаление, в българска психиатрия. Очевидно проблемът е системен. Какво трябва да се промени в най-спешен порядък според вас, за да се подобри сигурността на пациентите в българските психиатрии? Госпожо Наков. Аз може да има... мога да започна. Заповядайте. Аз да започна. Да, госпожо Накова, слушаме ви. Юридическа гледна точка. Проблемът с имобилизирането и изолацията може да се разглежда на доста нива. И фундаменталният въпрос тук за нас е спазването на човешките права. В този случай ние имаме нарушение на член 2 от Конвенцията по правата на човека. Без съмнение, това не е първия случай. Самата наредба е силно проблематична, тъй като тя има непълноти, които дават и възможност за произвол и за връзване на един човек на практика за неограничено време. Отделен е въпросът за самите тези практики и доколко те са допустими. И тук може би трябва да спомена, че според специалния докладчик на ООН по въпросите, свързани с изтезанието, тези мерки представляват нечовешко отнасяне. Господин Наков, според вас проблема в връзването ли е или по-скоро в липсата на постоянно видеонаблюдение в тези помещения, в които се изолират пациентите, защото много психиатри твърдят, че има ситуации, в които нищо друго не може да помогне, освен връзването, за което говорим. Първо искам да внеса терминологична яснота, тъй като фиксацията и изолацията са медицински процедури, които много добре са описани и в съответната наредба. Също така съществуват и други методи за временно ограничаване, включително и с използването на ръце, използването на медикаменти. В наредбата за временните мерки за физическо ограничаване е изрично написано, че когато има ограничаване, край леглото на пациента при временно имобилизиране трябва да има персонал. Тоест, директно до него е трябвало да има човек. И сега тук опираме до проблема с липсата на... такъв персонал. Със сигурност има недостиг и на лекари, и на медицински сестри, и на санитари в тези отделения. Всъщност, проверка на омбудсмана показва, че за 4-те клиники по психиатрия в болницата във Варна е имал само един дежурен лекар, който дори не е бил в сградата по това време. Как може да се адресира този проблем с липсата на кадри, на достатъчно служители, които да бъдат на работа в отделенията? Госпожо Кръстева. По време на дежурство... Въпросът с липсата на кадри
отдавна познати се алармира за него. Той е свързан и с въпроса за липсата на достатъчно средства. Като за мен проблемът стои на по-дълбоко ниво, а именно отношението към хората с увреждания. То е традиционно дискриминационно и от тук идва и липсата на интерес и неприоритизирането на тази област от страна на държавата, така че да се подобри състоянието на човешките права на хората с психосоциални и интелектуални увреждания. Господин Наков? По време на дежурство, това е обичайна практика, дежурният лекар е един. Освен това, варненската психиатрия е с най-високо ниво на компетентност и не би трябвало чисто формално да има проблем с персонала, тъй като там се обучават и студенти. И стигаме до следващия проблем, тъй като тези въпроси за временните мерки за физическо ограничаване, за правата на пациентите, въобще не бяха заложени в програмата за специализация. От друга страна, сегашният национален консултант, професор Миланова, не смята да променя програмата, тъй като тя е изготвена преди 15 години. И тук трябва да се каже и отношението на професионалните организации. Нито Българската психиатрична асоциация, нито колегиум частна психиатрия са излезли със становище, тъй като това е поредният инцидент, който се случва в психиатрия. България беше посочена публично в доклада на Комитета за предотвратяване на изтезанията. Това се случва за втори път. Отново няма никакво становище. Дори по закона, който беше прият миналата седмица, също няма становище, тъй като хомосексуализма отдавна не е в международната класификация на болести. Всъщност проблемът е дълбоко в професионалните организации. След като специализантите по психиатрия не изучават как се налагат тези мерки, а в наредбата изрично е указано, че екипите, които налагат такива мерки, трябва да са обучени. Казвате, проблемът е в професионалните организации, но проблемът със сигурност е и в държавата, що се отнася до финансирането и до привличането на повече такива специалисти, които да работят в психиатричните клиники. Госпожо Кръстева? Аз бих искала да взема становище. Да, въпросът е много дълбок. Когато говорим и за психиатричната грижа и лечение, разговорът следва да върви редом с разговорът за социалните услуги в общността. Те също липсват, повтарям, в общността тези подкрепящи услуги, които да предотвратяват институционализацията в психиатрите, и това е установено и от Комитета по предотвратяване на изтезанията. Има хора, които те живеят там поради липса на услуги в общността и инфраструктура, която да ги подкрепя. И това е другият фундаментален въпрос. И всички тези въпроси наистина са свързани с държавната политика и приоритети. Затова и казах, че фундаменталният въпрос тук е за дискриминацията и отношението към конкретно и към тази група. И в този ред на мисли споменахте и омбудсмана. Ние нямаме омбудсман вече доста месеци. Така че от тук можем да си направим изводите за отношението към човешките права, към момента на държавата. А сега по отношение на работата... Изводите на омбудсмана и по отношение на този случай. И преди, знаете, миналата година имаше пожар в болницата в Ловеч, пак загина човек. Те се повтарят от доста години. Сега по отношение на работата на терен, да, ние започнахме с това, че със сигурност проблемът е системен и трябва спешно да се вземат мерки. Но как се допуска един пациент, който очевидно се налага да бъде вързан в въпросния изолатор, как се допуска той да има запалка в себе си? Как това е обегнало на служителите в болницата? Господин Наков.
Допуска, да. Не мога да коментирам в този случай, но обичайната процедура е при налагането на такъв тип мерки да бъдат отстранени всички опасни предмети, което включва връзки на обувки, колан и остри режещи предмети, в случая и запалка. Което отново говори, ако пациентът е бил фиксиран по правилата с 5-точково фиксиране, той не е могъл да използва ръцете си, за да запали такъв материал. Ако има съответно обучение, не би трябвало да се допускат инциденти. Госпожо Кръстева? Ами в случая тече разследване, което може би ще установи този въпрос. Ние виждаме, че да, има изискване в наредбата медицинска сестра да стои непосредствено до леглото на пациента. Това са вече много случаи, в които очевидно не се спазва тази процедура. И другият важен въпрос е за алтернативните методи, които могат да се използват в случаи, в които човек е в криза, има опасност да се нарани и така нататък. Ние не знаем те доколко се използват и дали имат превес пред имобилизацията или изолацията. Затова започнах и с самата допустимост на тези мерки и доколко те са допустими, хумани и не представляват ни човешко отнасяне. Започнахме с това, че от Варненската болница все още не са излязли с никаква позиция по този случай. А за финал въпроси към двама ви, може би първо към вас, господин Наков. Очаквате ли след този пореден трагичен инцидент реално да бъде установена и поета някаква отговорност и да се стигне до необходимите промени, които трябва да се въведат и в самите лечебни заведения по отношение на 24-часово видеонаблюдение, по отношение на изграждане на система за известяване на пожари, или отново всичко ще се замете и просто ще се окаже, че разговора се води само в телевизионните студия? Първо, този въпрос трябва да бъде отнесен към националния консултант, който вече 20 години консултира Министерството на здравеопазването. Професор Вихра Миланова. Това, което прави моят екип, в момента организираме обучение, което е именно насочено към разпознаването и запазването на човешките права, деескалация на напрежението, всичко това, което не би трябвало да доведе до използването на принудителни мерки. Така че това, което е възможно от наша страна, казвам като институция, ние го правим. Другите въпроси не са в нашата компетентност. Ние нямаме възможност за някакви законодателни или пък наказателни мерки. Така че въпросът е по-скоро към Министерство на здравеопазването и към професор Миланова. Аз имам предвид с оглед на вашия дългогодишен опит в тази сфера. Каква е прогнозата ви? Какви са вашите очаквания за решението на този казус? Госпожо Кръстева, вашите думи за финал. За финал очаквам, може би от болницата едва ли, или обяснението пак ще е в липсата на персонал и тези въпроси, които са повдигани отдавна. Все пак в някакъв момент този въпрос ще бъде отнесен, предполагам, към съда по правата на човека или някои от механизмите на ООН. Той е адресиран и преди, но за нас това е един от възможните механизми, за да се стигне наистина до промяна на политиките, както и до осигуряване на граждански контрол в тези институции, тъй като в момента няма такъв. И това е още една причина, поради която превенцията не се случва. Изводът, който можем да направим, е, че със сигурност много трябва да се промени в
самата работа на терен, както и отделните институции да си свършат работата и да поемат отговорност, за да не се стига повече до такива трагични инциденти. Благодаря ви за участието в твоя ден. Сега се разделяме за кратко. Вижте рекламите, след което ще говорим за горещините в страната.